Изказвам радостта си, че сме заедно и с нашите приятели от Италия, на които желаем много духовни сили и здраве. И моля, предайте поздрави на вашите духовници, на вашите духовни приятели, на вашите свещеници, които са наши в Христос събратя, и отправете една покана към тях да посетят Бачковския манастир и да ни гостуват. Изказвам радостта си, която е преизобилна, изпълнена с много оптимизъм, с много щастие, и моля милостивия Господ да дарува на всички ни своята небесна закрила и благодат.